Сигналите са в пъти повече, няколко стотин процента повече в сравнение с сигналите за изборни престъпления, които са били на предните парламентарни избори, проведени октомври 24 година. За нас това показва повишено доверие на гражданите в работата на новото ръководство на МВР и точно защото доверието е повишено, именно за това и сигналите са много повече. Повтарям, с няколко стотин процента повече. Мога да ви запозная с обстановката във връзка с предстоящите избори на територията на областна дирекция Добрич. Към 9 часа тази сутрин, 18 дни преди изборите, ситуацията е следната. Брой получени сигнали 22 към 3 за изборите 24 година. Брой образувани досъдебни производства 16 към 0 за изборите 24 година. Брой задържани лица 1 към 0 за миналите избори и брой предупредителни протоколи 47 на 0. Общия процент с получени сигнали е плюс 633%. 6 пъти повече сигнали получаваме за тези избори в сравнение с изборите 24 година. Този факт е красноречив. Доверието на обществото се повишава към служителите и органите на МВР. Гласовете струват между 50 и 100 евро вече. В различните региони на страната се има купуват различни жизнени стандарти в различните области. Къде са най-евтини, къде са жизнени, различни жизнени стандарти водят и съответно до различна цена за всеки глас. Има и заловени списъци с имена, включително в същата стая, в която се намират списъците с имена, срещу тях стоят и лични карти, а не би трябвало личните карти на гражданите да бъдат при определено физическо лице. Личната карта трябва да е в самия гражданин, а не при друг човек. На същото място се откриват и пари, така че работи се по най-различни сигнали. Имаме много такива случаи. Схемите са най-разнообразни. Има активност както в такива махали, така и в други райони, които уж минават за по-различни. Но ние нямаме двоен стандарт. Не работиме само в едни определени райони, не си затваряме очите за други. Ако щете, дори в фризьорски салони се откриват списъци с имена и приготвени пари. Има най-различни схеми. Ако искате да знаете, има случаи, в които, да речем, в магазина се дава възможност за закупуване до определена сума, вместо да се дава в брой. Просто се дава възможност да се пазарува без заплащане.